Зад волана съм на Opel Cascada. Четириместният сезонен кабриолет. И тъй като днес е един страхотен слънчев ден, ще използваме да отворим гюрука. Защото са 21 градуса навън и си заслужава наистина да използваме последните есенни слънчеви дни, в които да се порадваме на топлото време. 17 секунди ни трябват, за да се отвори покрива. Сега ще чуем и сигнала, ето, с който значи, че можем да потеглим напред. Всъщност, разгъването на покрива, изгъването му може да стане и в движение до 50 км в час. Така че, ако изведнъж завали дъжд, не може да се скриете. Каскада е изключително добър автомобил да се ползва през цялата година, защото с него може дори да отидете и на ски. Има специален отвор по средата, в който може да се съберат два чифта ски или пък сноуборд, така че наистина да бъдете супер атрактивни и в планината. Представете се, че има по някой път страхотни зимни дни, в които наистина може да отворите гюрука и да се радвате на зимното слънце. Днес обаче продължаваме да се радваме на страхотно есенно време.